Здравейте, аз съм Дъбс и започваме чисто, изтрих старите клипове и защото не снимам поради тъпата причина, че бях бант от VBOX. Това е история, която няма да разказвам сега, но ще ви покажа в сервърът, в който играе с един мой приятел и каква къща сме направили. Няма да рекламирам сервъра. Така. Аз излезох и влезох, за да се логна, за да не трябва да паузирам за паролата си. Ето е и къщата ни. Това е тя. Това е входа към къщата. Ето, тук така сме направили... Само секунда. Сме направили тоалетна. Ето на табелата си пише. Секунда. Ето, тук е душа, който още не сме правили да спира и така нататък, защото не ни е нужно, понеже сме на сървивал. Тук съм направил каналите и такива неща, но сега не мислех да покача, това е най-важното. Тук направо се измислям нещо подобно на ограда, да знам. И аз не му обясня. Това е едно фонтанче, което съм направил. И стигаме до моделът на къщата. Дизайнът е мой, като цяло аз съм го измислил. Всъщност тази част тук се не може да разрушаваме целия втори етаж, за да я направя както исках, защото си падам малко перфекционист, както и да е. Тук виждате нашият така изглеждащ обикновен геран, или там както и да е, който всъщност е тайна мина, която продължава доста надолу. Сега не знам защо. Така. Тук е нашия кокошарник. Сега влизам да събера яйцата. Всъщност няма яйца. Значи един път проникнаха отгоре, бях забрал да затворя стъкло, някой е влезъл и беше разрушил всичко, беше убил кокошките, беше взел морковите и много хубаво се беше получил. Направо ужас. Оградата е оградена, отгоре, ето се ще видите. Насякъде е оградено, за да не влизат излишни гости. В смисъл, то така или иначе там ще има вход, който може да се влезе, но все пак. Опа. Тук сме направили нещо като джакузи. Естествено къщата не е довършена, но е в сегашния си вид. Тук виждате, показахме това, най-важното, ето е къщата, която нямаме време да обзаведем. Тук съм сложил картина, вътре сме въкнали разни неща. Хладилник, печка, тук мивка и така нататък. Всъщност сега сетих за нещо на печката, което ще направим. Тук е маса. Това е нещо като аквариум. Аквариум. Диванче и така. Нищо кой знае какво. Това ИГ, понеже с този приятел, с който живеят вкъщи, се казва Иван, аз се казвам Георги и го измислих това, да го направя така. Хубаво, като го видя ми става яко. И така, нека се върнем на това, което сега ще да правя. Само секунда Опа. Нямаме много айтеми. Интересното е, че всъщност аз имам X-Ray, както виждате. Сега не смисъл аз не... Да, както е X-Ray, но не го използваме. Аз смисъл... Аз съм казал на админите, че имам X-Ray, обаче смисъл просто трябваше ми за нещо като сървива на един клип, който и реших, че няма да има подходящ. Да, както и да е. Сложил съм крафтинг тейбъл, в смисъл workbench съм сложил навсякъде, за да ми е удобно навсякъде да ги използвам, да валя дъжд. Надявам се да не лаги на клипа, играя на фар и може би малко ще лаги. Секунда само. Да. Тук искам да направя отдушници или там като се наричат. Да, тази врата тук ще се бъдне. Трябва да слагам вътрешната страна. Да.
Да поговорим малко докато направя това, за моя профил. Аз започвам отново да качвам клипове, може би с Airball. Влезте ще оставя линк за профила му, влезте да гледате неговите клипове, може да правим клипове с него. Аз не съм говорил, още не съм казал, че съм вече имам бан от Gbox, защото разбрах преди много малко време. Сега някакви тук душници измислям. Например, нещо такова. Аз не знам. Окей. Да, това изглежда горе-долу, да, добре. Окей. Да поговоря, исках да поговоря, лично исках да поговоря, исках просто да покажа как оцеляваме. Да, нещо друго интересно. Също така, можете да ми пишете долу коментар за идея какво може да направя. Ако къщата беше много по-голяма, бих направил бани и такива неща. Нали, още много екстри, обаче ние нямаме материали, защото не е много хубаво като цяло нали, да се правят такива неща на Survival. Ето го дизайн на къщата, аз съм си го измислил, се надявам да ви хареса. Това е нашата къща. Само. Да. Да, значи искам също така, ако ви харесва дизайна на къщата, не е кой знае какво, на мен лично ми харесва, не знам, нещо така по-модерен ми изглежда и ми харесва доста. Ако ви харесва дизайна, може да ми пишете долу и ще ви покажа как го правя и още много дизайни, които съм измислил. Аз съм измислил около 8 дизайна. Тук постоянно се излизат нови къщи. Аз съм заобиколен от къщи всъщност. И надявам се, че ви е харесала моята вила, може да се каже. Пишете коментари, ако искате нещо. Аз играя от Minecraft от почти 3 години. Да, за каквото мога да ви помогна, бих ви помогнал. Само пишете линк отдолу. Нали, коментар. Също така, пак ще повторя да посетите профила на Airball, ще оставя линк отдолу в описанието и надявам се да ви е харесала нашата малка къщичка. Довиждане.